любовно послание от действителността. Нали така беше? За да го разберем, обаче, трябва да се научим на езика на любовта, което е много странно. И езика на любовта не е лесен. Нямам предвид мъжко-женската или интимната любов. Сложно нещо се оказва любовта. Но имаме шанс. В крайна сметка всички малко или много за това говорят, за любов говорят. Във всякакви произведения, във всякакви речи, проповеди. Сега, разбира се, не винаги можеш да го разбереш, ама имаме откъде да се учим, имаме и какви примери да изследваме. Естествено, в случая имате 1 и 3. 1 и 3, бих ви казал, без учител загубен съм. Не след това, без учител загубен съм. 4, спукана ми е работата. Това е. 13, спукана ми е работата. 13 означава аз и знанието. Това е. Без знание съм умрял. Имаме рахо. Естествено, без знание е частен случай. Има вариант, примерно, да имаш знание, но да си срещу знанието. Междинен, да имаш знание, да не го ползваш. Но така, да учим езика, да учим естествено буквите, да учим да пишем, не само да четем. И духовен учител... Има различни начини да търсиш духовен учител. Със сигурност може в текстове да потърсиш и да откриеш духовен учител. Духовен съвет, има такива универсално говорещи духовни учители, универсално пишещи. Има и такива, които, разбира се, са много конкретни, специфични, па не е толкова важно. Този, който е в текст, помага на някакъв жив да се появи. После този, който е жив, реално тяло, там. Той пък помага в текста да се усили духовния учител и съответно има най-различни версии. Помагат си, има пряка форма на духовно учителство, има непряка и така. Най-важното е, че ако пожелаем това духовно знание може да бъде при нас и следва да бъде при нас, знаете тази реклама, не си себе си, когато си гладен, нали? Всъщност не си себе си, когато нямаш духовно знание. Не си себе си, когато не си с духовните очила. Не си себе си, когато не говориш духовно и когато не гледаш на света духовно. Всъщност, не говорим даже за очила, говорим за очи. Духовни очи трябва да имаш. И тогава светът променя значението си. Духовните сетива всъщност ти дават начин да разбираш какво всъщност означава света, защото в противен случай цялото нещо е съмсарично. Съмсарично идва от съмсара. Съмсара означава страдание, вечно страдание и то циклично страдание. Няма оправия. Нали сте чували? Няма оправия. Няма угодия. Още ли ни това е? Целият свят е такъв. Няма значение колко си беден, колко си богат, колко си грозен, колко си красив, колко си зъл, колко си добър. Все това. Колко си грешен, колко си праведен. Никакво значение. Няма оправия, няма угодия. Това е ситуацията. И никак не прилича на любовно писмо. По-скоро прилича на псувня, нали, или пък някой ти е теглил една голяма. Но така или иначе, да, между другото, нали, с това занимава трагедията. Трагедията изследва защо. Защо всъщност, без да си направил нищо, живот си е такова от такова. Не си имаме четворка и трябва да го имаме предвид. Особено 13, нали, фатално е. Сега, за нормалния човек фатализма е свързан с черната котка. За ненормалния човек фатализма е свързан с нещо друго. И можем да живеем, както говорихме, в престъпна обстановка, но там езика е престъпен. И посланията, и подателите, нали, т.е. и изпращачите, и получателите също, всичко е престъпно. Престъпни намерения, престъпни действия и другото е изключение. Да не е престъпление, е изключение. По същия начин животинското обкръжение. Нали? Много е природно, много е natural, много е естествено, обаче не става. Нали? В крайна сметка езика на животните си езика на животните. Това не е езика на хората. В никакъв случай не е езика на поетите, в никакъв случай не е езика на философите, в никакъв случай не е на праведниците, мистиците. Това не е езика на Бога, в никакъв случай, камо ли на реалността. Са, някои хора работят кучкари, примерно, или ветеринари. Ама и те не го карат само на това. Нали? Тоест, да, там са, да, има ли език на животните? О, да, о, да, о, да. И на птиците. Веднъж, как да кажа, моят духовен учител, малко странно звучи това, но да, телесно проявление на духовния ми учител, което изглежда като телесно, пред мен говореше с птици, няма да забравя, бяхме в Тоскана, имахме в нещо като имение, имахме
някаква така средно добра, може би ранна вечеря, и на излизане от имението видяхме някакво много странно такова пространство, което е като, знаете, има такива външна камина, някакви места за сядане, нещо като външна градина с външна трапезария, и към тази трапезария имаше и една много голяма клетка, пълна с птици, тип папагали, екзотични птици, хубави птици. И си спомням, така прекарах известно време в съзерцание на този мадрец, който говореше с птиците. Интересно, защото се казва, например, че точно в Тоскана има не един светец, но един основен светец, който е говорил с птиците. Така, на мен ми се случи да гледам реално духовен учител да разговаря с птиците. Беше забележително. Ето, птиците са там. Ти можеш да говориш с тях. Може би дори те те разбират. Може би те слушат. Между другото, има такива учители в традициите, които правят специални жертвоприношения постоянно за животните, за рибите, за птиците, и раздават ученията по най-различни начини. Раздаване на ученията, между другото, раздаване на ученията може да се прави чрез вода, раздаване на ученията може да се, да се прави чрез храна. Тоест, дава се храна или вода с изговорени учения в нея. Имат благословени храни, напитки, и разбира се, има и друг вид разпространяване на ученията чрез пускане на свобода. Това също е много интересно. Има ритуали за пускане на свобода. И съответно те се правят отново като определен вид преподаване и съответно образоване на форми на живот и така, представители на форми на живот, които няма как да получат естествено пряко инструкции. Нали, ако им четеш Библията или Багават Гита или Дама Пада, те няма да те разберат. Няма как да стане. Нали? Не са научени на този език. И най-святия текст, дори най-познатия ни свят текст да ни четат на непознат език, не го разбираме. Нали? Ако ти го четат на хинди или на пали, нищо няма да разбереш. На южноамерикански, индиански, нищо няма да разбереш. Просто няма да стане. Камо ли на езика на хопите, нали? Някакъв цъкащ, штракащ език, да кажем, от Африка. Можеш да познаваш всяка дума от това писание, но на чужд език, за съжаление, няма да го разбереш. И затова е много съществено да разбираме езика. И езика на любовта, и езика на мъдростта. Езика на глупостта го разбираме, въпреки че всички ние удреме на камък, нали, в нечия чужда глупост и казваме, няма такава глупост. Ние всички разбираме езика на мързела, лентяйството, и винаги удреме на камък с някой, който е такъв лентяй, че направо не е за вярване. Ние малко сме немърливи и едно време ставаме мърлящи, на която ни просто ни щупва въображението. Ние не можем да си представим, аз верно, че мърлям, ама то както мърля, нали? Аз верно карам като улъв, ама така, направо ни, да, и така нататък. Та, ние всички познаваме езика на грешката, но за съжаление той не ни върши работа и не е това, което търсим. Със сигурност не е това, което търсим. Езика на праведността, това е нещо различно. Езика на светлината, езика на чистотата, езика на въздигането, това е нещо различно. И така, имаме да учим тези езици и, разбира се, може да кажем, те много не го говорят този език. Абе, той и златото не се намира под път и над път, ама всички харесаме златни предмети, нали, или там украшения. И диамантите не можеш да ги намериш, просто е така, нали, обаче диаманта си е супер. И ето такива примери ще ви давам, аз пък вие ще си мислите за напред. Тоест това, че много-много го няма навсякъде, не означава, че не е чудесно и също не означава, че не е за нас. Във връзка с езика още, естествено, всяко нещо говори езика на любовта по различен начин. Възрастните по един го говорят, по друг начин го говорят децата, естествено, различните създания и твари по различен начин говорят, но Окей. Whatever. Оставам тази линия.
да получаваш, казахме, това е да си дете, началото на седмицата, да даваш, това е да си възрастен. И може да кажеш, че живота е урок по съзряване. Това съзряване е, как да кажа, отдалечаване или минимизиране. Отдалечаване от егоизма, отдалечаване от себичността, намаляване естествено, минимизация на себичността, на егоизма. И съответно, да, ние се учим да даваме. Учим се на щедрост, учим се на грижовност, учим се на раздаване, да раздаваш. Нали? Понякога раздаваш това, което имаш, друг път раздаваш и това, което нямаш. Нали? Раздаваш това, което можеш. И раздаваш, разбира се, това, което си. Това е за най-добрите, естествено, да раздаваш това, което си. Някой го наричат също служене. Има различни начини да служиш. Естествено, ако имаш духовен учител, общо взето не трябва да забравяш това, което раздаваш. Е всъщност той, ти раздаваш него. Нали? Ето днес е неделя, има голяма служба и се раздава нафора. Знаете, раздава се нафора. Всъщност, свещеника не раздава хляб и вино. Свещеника раздава Христос. И в тази връзка не свещеник раздава Христос, а Христос раздава себе си 2000 години без прекъсване, включително чрез свещеника на тази неделна служба. Дали свещеника е в час или не, това няма значение. Нали? Дали пацото е в час. Нали? Спомнете си, свещеник означава пастир, пастор, някой, който пасе Божието стадо. Съответно, дали стадото е в час или не, няма никакво значение. Стадото, пастира, кучето, няма значение просто. Това е. Всичко е наред. Христос раздава себе си, Бог раздава себе си. И така, връщайки се на темата за, как се казва, за любящото послание, любовното послание и езика, искам да ви, да ви дам още нещо като идея за валутите. Знаете, валутата, това е някаква парична единица и съответно има такова нещо, което се нарича превалутиране. Значи, ако примерно си българин, имаш български левове и отидеш в Хърватска, ще установиш, че там имат така наречените техните си крони, куна. И в Хърватска не можеш да си платиш с левове. Казваш си, ох, трябва да имам евро. Нали, като пътуваме в Европа, си взимаме евро. Е, да, не, обаче в Хърватска не приемат разплащане с евро, трябва ти крони, куни. И да, нали, при тях е сега, сега ще въведат еврото, ама на теб не ти върши работа. И какво се оказва? Че ако нямаш местната валута, просто не можеш да си вършиш спокойно работата. Както и те, разбира се, не могат. Те не, че не искат да ти дадат, примерно, баничка или там нощувка, но трябва да си платиш по начин, по който те да го обработят. А като не можеш, ти трябва посредник. А посредника, естествено, води до някакъв вид загуба. Не с лошо, но нали, все пак и той има разходи, трябва да се поддържат най-различни неща. Окей. По същия начин е с език. Ако не говориш езика, ти трябва преводач. И както знаете, колкото и да е добър преводача, има си загуби по трасето с преводите. И най-добре е ти да говориш езика, защото не говориш ли езика, имаш проблем. И така трябва да се научим и да сме готови. Ако не говорим един и същи език, става много по-сложно. Става много по-трудно. Има загуби, има цена. И така, по същия начин стоката на пазара. Един от най-хубавите примери, който със сигурност всички знаем, от Езоповите басни, от арабските приказки, така да речените приказки на Хиляда и една нощ, но има тази история за лисицата и Щъркела. И трябва да внимаваме, защото ако не сме учили езика на разбирателството, ако не сме учили мъдрия език на любовта, ние непрекъснато сервираме, ама не за другия, сервираме за нас. И сега знаете, че лисицата така поканила Щъркела, обаче той не може да се храни спокойно. Сега лисицата дали е глупава или хитра, ние не знаем. Но интересното е, че Щъркела си го връща после и на свой ред организира партито, само дето и сервира в така Щъркелови съдове и лисицата получила урок. Сега, трябва ли да си раздаваме уроци или да си разменяме уроци? Това е много сериозна тема. Аз би ви казал, бе, живота е твърде кратък, за да си
разменяме уроци постоянно. Много е неприятно, нали? Защото, да, така е, ще му дадеш урок. Той ще си получи заслуженето. Ама, и какво? Просто сме... Нали, два пъти наранен, прави ли един ненаранен? Нали, в смисъл, и двамата сме наранени от двете страни. Това много прилича на живота. Това много прилича на любовните отношения. И какво като единия наранява другия и после другия наранява единия? Какво точно от това? Нали, някой да е щастлив, някой да е добър, някой да е научил нещо за любовта. Не, научил си нещо друго. Това не е любовта. Нямаш нужда от това, за да разбереш какво е любовта, нали? Аз поне нямам. И така, говорим си. Вие си мислете вашите си неща, аз си мисля моите неща. Още веднъж, посланието ми е да учим език, който другия разбира, и да предоставяме на другия внимание и грижа, от които той да се възползва. Нали, това е пътя на узряването. Това е пътя на сериозността. И това е пътя на да станеш възрастен. От двойка да станеш единица. Интересното е, че ние си мислим, че да си голям е много готино, защото ще си правиш каквото искаш, нали, като деца. После се оказва, че да си голям изобщо не означава да си правиш каквото си искаш. Напротив, кажеш, да, поне нямаме кара да правя на сила разни неща. Да, ти ще се караш на сила да правиш разни неща, което е много смешно. Нали? Не знам дали е адски смешно или райски смешно, но е доста смешно. Забавно е най-малкото, иронично е. Да, ти ще се караш. Вече няма да те карат другите. Ти ще се караш и тогава ще разбереш всъщност защо са те карали. Защо ти е било задължително. Защото сега, като няма задължително, няма да се случи и изобщо. И така. Чета ви числата, вие мислете. Естествено, това е тема, която продължава цял живот. Няма да изчерпим за една седмица. Опитахме се да покажем някои аспекти на тази тема. Надявам се да сме съзрели заедно, да сме се обогатили. Надявам се, естествено, вие да сте открили нови неща за себе си, за собствения си живот. И както винаги, с всеки вид наука или изкуство, знаете, има начинаещи, има за средно напредани, има за много напредани, има за свръх напредани. И ако планираш да се учиш, ако планираш да станеш постоянно, вечно учещ се, най-вероятно ще разбираш на различни нива любовта. И съответно ще разбереш всъщност колко много си обичан. Колко много си обичан. Защото за сега нямаш доказателства за това. Нормалният живот, нали какво беше, съм сарични обяснения. Дори да е любов, тя па една любов, мък. Така. На нас какво ни трябва? Това, което е отвъд самсара, нали? Как се наричаше то? Нирвана. Отвъд страданията, отвъд лабиринта, отвъд гората. Как? Дънгори, нали? Смотрите, дънгори тилилейски, когато трябва юнака да влезе някъде в дънгори. Да, трябва да излезем от това в дънгори. Защото сме се загубили. Самото ни раждане, самото ни живеене, някаква форма на изгубване, трябва да се намерим. Всъщност тази любов в гората е една друга любов. Като излезем вън от гората, ще разберем какво е това любов. И може би това е едно от писмата, които получаваме от реалността. Излез от това, което си мислиш, че е реалността и ще разбереш какво е реалността. Парадоксално, нали? И това е. Това са четворките. 2627-379, това беха понеделника и вторника, 485, средата, 593. Не, това въобще не е. Извинявайте. Но на друга страница съм отворил. Това не е преговора на този седмица. Забравете какво ви казах. Сега ще намеря страницата, която на нас не трябва. Dude, seriously. Да, намерих нашата страница. Извинявайте още веднъж. Значи 7627. Това беше понеделника. 879 вторника. 985 срядата. 193 четвъртъка, 216 петъка. Значи всяко число, може да кажете, е вид любовен стил. Всяко число е любовен стил. Осмицата, тържествени, сериозни, задълбочени, дисциплинирани. Седмицата, забавни, шарени, интуитивни, непонятни, невъобразими. Нали, много неща може да бъде. Девет, нали? Може да е агресивни, може да е изключителни, амбициозни и така. Окей. 328,
Това беше вчера, съботата и 4-1-1-4 неделята. Ха-ха! Още веднъж. 4-3-1-4. Това е днешния ден. Без учител съм загубен. Без духовно знание съм загубен. Спукана ми е работата без духовно знание. И разбира се, без духовни сетива. След като веднъж получа знанието, след като веднъж получа сетивата, не трябва да ги забравям и не трябва да ги изоставям. Нали? Това е. И трябва да ми личи, че съм грамотен щъркел. И прощаващ също. Нали? Така. А не да си отмъщавам, докато свят светува. Защото сега, който се е отмъщение, жена е отмъщение. Нали? Пък спомнете си, едно зрънце става 60, 80, 90, 100, 120. Ужас!